Георги Раковски е най-космополитната личност в българското национално освободително движение. Като революционер, просветител и дипломат, той участва във всички негови форми, изграждайки българската национална идентичност. В борбите за църковна независимост, просвещението и образованието, публицистиката, поезията, фолклористиката. В пантеона на героите Раковски остава най-ярка следа преди всичко в идеологията и практиката на въоръжената борба. Той беше решителен и постоянен. Имаше неустрашимо сърце, дух твърде весел, жив, еластичен и извънредно енергичен. Раковски беше хубавец. Имаше ръст висок, тяло здраво, жилесто и кокалесто, с нога права, ход отмерен, с твърди и смели крачки. За образа на Раковски, Васил Стоянов, участник в Първата българска легия, един от инициаторите за основаване на Българското книжовно дружество, казва още: той има коса черна и гъста, мустаци също черни, очи огниви и черни като въглен, зрак ясен, същински белек на неустрашим хайдутин, чело високо, вежди черни и почти начумерени, пак белек на опитен, дълго време преследван хайдутин. Георги Раковски е роден през април 1821 година в Котел и получава името Съби Стойков Попович. Той е единственият син на чорбаджи Стойко Попович, занаятчия и търговец, виден предприемач и ръководител на един от местните еснафи. Майката Руска е от известния котленски род Мамарчеви. Тя е сестра на капитан Георги Мамарчев, офицер от руската армия, носител на високите отличия, Георгиевски кръст за храброст и орден Света Анна. Той ръководи доброволчески отряд, взе участие в руско-турската война от 1828-29, когато временно са освободени Котел и Сливен. Това знаменателно събитие потиква Съби по-късно да приеме името Георги в чест на своя войчо. Фамилията Раковски идва от сливенското село Раково, родното място на баща му. Съби Стойков Попович има две сестри, по-голямата от него Нанка и по-малката Неша. Първоначално Раковски учи в родния си град. След това постъпва в училището в Карлово при Райно Попович. В края на 1837 година Стойко Попович отвежда сина си в Цариград и го записва в едно от най-добрите по това време гръцки светски учебни заведения, тъй наречената Велика народна школа. Макар и по различно време, там са учили редица български възрожденски дейци, като Иларион Макариополски, Сава Доброплодни, Иван Богоров, Никола и Алеко Богориди, Сава Филаретов и други. Във Великата народна школа Раковски изучава философия, риторика, богословие, класически езици, математика, физика, химия, астрономия, а също персийски и арабски език. Негов настойник по време на обучението му там е княз Стефан Богориди. Раковски неколкократно сменя името си под влияние на големите идеи и личности, с които се среща и които оставят траен отпечатък върху неговия светоглед. Докато учи в Цариград, той се именува Сава Стефанидис. Тогава се запознава с Неофит Бозвели и Иларион Макариополски, които го потиква да се включи в църковните борби. По същото време, но вече под името Георги Македон, Раковски се присъединява към Македонското дружество, чиято цел е освобождение на българите от османска власт. Съгласно плановете на дружеството, той прекъсва обучението си, напуска Цариград и заминава за Браила, където се готви бунт. Раковски пристига в румънския град, когато бунтът вече е потушен. Той узнава за трагичния край на бунтовниците, докато пътува с кораб по река Дунав, но въпреки това не се връща в Цариград, а се установява в Браила. През 40-те години на 19 век Браила е един от големите центрове на българската и гръцката емиграция. Тук Раковски започва работа като учител по старогръцки и френски език. Даскалът, както го наричат в града, се свързва с представители на Тесалийско-епирското дружество Ставрос Георгио Балакостас и заедно с него състави план за бунтовнически действия. Но заговорът е разкрит от властите. Ставрос Балакостас успява да се укрие, а останалите заговорници са арестувани и осъдени. Раковски получава смъртна присъда, но се спасява благодарение на гръцкия си паспорт. Със съдействието на гръцките дипломати, българинът е екстрадиран, успява да избяга и се укрива във Франция. Около година и половина живее в Марсилия. Животът на българина в емиграция е тежък.
писмо от 11 декември 1842 година до Александрос Маврокордатос, който по това време е гръцки посланник в Цариград, Раковски пише: Представете си моето жалко положение. Заради господин консула аз останах да блуждая като скитник и чужденец в чужда земя, лишен от самия насъщен хляб, който ми даваха в затворите във Влахия. По причина на гръцкия консул в Марсилия, аз съм изправен пред опасност да умра от глад, докато букурешкия консул ме освободи от меча на палача и ми подари живота, който ваше превъзходителство благоволи да ми запази. Въпреки покровителството на гръцкото дипломатическо представителство в Марсилия, Раковски е екстрадиран от френските власти. Заминава за Атина, след което се отправя към Цариград и Котел. След завръщането си в родния град, Раковски участва заедно с баща си в борбите на представителите на местния еснаф срещу злоупотребите на чорбаджиите. Наклеветени пред османските власти като бунтовници, двамата са арестувани и откарани в Цариград. Осъдени са на 7 години затвор, от които излежават 3 – от 1845 до 1848 година. Бащата се връща в Котел, където умира на 8 август 1853 година. Отново на свобода, Раковски продължава своята революционна дейност. Заедно с група българи, той участва в тъй нареченото тайно общество, създадено преди избухването на Кримската война през 1853 година. Основната цел на организацията е да събира сведения за османските войски, които да предава на руското военно командване. За да постигнат тази задача, членовете на тайното общество постъпват на държавна служба. Раковски е назначен за драгоман, т.е. преводач при главната османска военна квартира в Шумен. Тази длъжност му позволява свободно да се придвижва в българските земи. Дейността на Раковски скоро е разкрита и той е заловен. При отвеждането му в Цариград обаче, според някои учени успява да избяга. Според други, той е освободен със застъпничеството на своя стар съдружник Мустафа Бей, и до лятото на 1854 година живее в Цариград в дома му. Верен на започнатото дело, през юни 1854 година Раковски организира и въоръжава чета от 12 души, с която броди из Балкана. Запазеното до днес негово тефтерче е отбелязан пътят на четниците по дни. Записани са и възникналите произшествия. През юли 1854 година четата стига Котлинския Балкан. Тогава Раковски прави опит да се свърже с руските войски, които са преминали на юг от река Дунав. Пратениците обаче не успяват да стигнат до руската армия заради струпването на османските войски в Добруджа. През август 1854 година руската армия се изтегли отвъд Дунава и Раковски разпуска четата. Известно време се укрива в Котел, където подготви своя животопис и първата редакция на поемата «Горски пътник». Скоро маловата за укриването му се разнася из Котел. Оставането в родния град е опасно и Раковски решава да търси спасение във Влахия. Озовава се първо в Зимнич, после в Букурещ, където завършва втората редакция на «Горски пътник». През 1856 година се премества в Нови Сад. Издава предвестник «Горска го пътника» и вестник «Българска дневница», който започва да излиза всяка седмица от 26 юни 1857 година. Публикува и пробния брой на вестник «Дунавски лебед». През 1857 година Раковски отпечатва поемата «Горски пътник». Същата година той е изгонен от Нови Сад и се прехвърля отново във Влахия. Живее известно време в Галац и Яш, където участва в подготовката за създаване на българска гимназия в Болград, днешна Украина. Болградската гимназия е основана през 1859 година от Никола Богориди, който по това време е княз на Молдова и днес носи името Георги Раковски. За да се спаси от преследванията на османските власти, Раковски заминава за Русия и в края на март 1858 година се установява в Одеса. Той е посрещнат сърдечно от голямата българска общност в пристанищния град и е назначен за надзирател на Херсонската духовна семинария, където се запознава с Васил Друмев. Раковски открито критикува порядките в семинарията. Влиза и в противоречие със Светия Синод на Руската православна църква, което води до уволнението му. По време на пребиваването си в Одеса изготвя първия план за освобождение на България от 1858 година.
Посвещава се на научни и книжовни занимания. През 1859 година публикува ръководство за събиране на сведения за бита и традициите на българите. През март 1860 година Раковски отива в Белград. Започва да издава вестник Дунавски лебед, който излиза до 24 декември 1861 година. 62 броя, около 248 страници. От брой 16 изданието се печата и на френски език. В писмо от 1 февруари 1861 година до Йосиф Дайнелов в Цариград Раковски пише: С помоществувателите достигнаха до 410, а важното е, че и принц Наполеон е спомоществувател. Сега ми се допусна свободно да ходя по цялата австрийска държава и от този брой изпратих на някои французки и немски редакции. Този лист започва свободно да ходи в Австрия и преста му за цяла Европа. Тук всички консули станаха спомоществуватели, а от Виена ми дойдоха други, между които и руската тамошна амбасада, за два листа. В Петроград го приема и княз Горчаков, министър на външните работи, а надявам се да го приемат още мнозина. В края на 1861 година Раковски изготвя план за освобождение на България, а през юни 1862 година статут за едно привременно българско началство в Белград. Тях за първи път са изложени идеите за ръководен център на борбата и за организиране на революционна войска, която да премине от сръбските в българските земи и да вдигне на бунт местното население. Формирането на армията, която Раковски нарича Българска легия, започва още през пролетта на 1862 година. Сред записаните доброволци в легията са Васил Левски, Васил Друмев, Димитър Общи, Христо Македонски, Филип Тотил и много други. През юни 1862 година легията, ръководена от Раковски, участва в боевете срещу османския гарнизон на белградската крепост Кале Мегдан. Българите показват голям героизъм, особено при превземането на Варошка Пия. След тези събития легията минава под командването на сръбската армия. Скоро настъпва промяна в политиката на сръбското княжество, която довежда до разтуренето на първата българска легия. Раковски се изявява и като дипломат. Той говори гръцки, турски, френски, румънски и руски език. През 1863 година Раковски осъществява дипломатическа мисия в Гърция и Черна гора. След тези пътувания до Атина и Цетине, Раковски решава да замине за Румъния и в края на годината се установява отново в Букурещ. Там започва да издава вестник Бъдущност. След неговото спиране той подготвя на български и румънски език единствения брой на вестник Бранител и издава списание Българска старина през 1865 година. През 1866 година в отсъствието на Раковски и без негово знание в Букурещ е създаден таен централен български комитет. Основната цел на комитета през първите месеци на неговото съществуване е да организира мрежа от комитети на територията на Сърбия, Румъния и в българските земи, които да се заемат с подготовката на въстание в българско. В допълнение по-късно се предвижда изпращане на чети. За добрата подготовка и умелото ръководство на четите, Раковски изработва привременен закон на народните горски чети за 1867 лето. В него са заложени организационният принцип на изграждане на четите, правата и задълженията на четниците. Следвайки заложените в привременния закон правила, през пролета на 1867 година в българските земи преминават четите на Панайот Хитов и Филип Тотю. Макар да постигат само частичен успех, те подготвят българите за организирани въстаннически действия и привличат вниманието на европейската общественост към съдбата на българския народ, с което проправят пътя към неговото освобождение. Раковски умира от туберкулоза на 9 октомври 1867 година в Букурещ. Погребението на следващия ден, в присъствието на множество български емигранти, румънски поданици, чуждестранни дипломатически представители в Букурещ, журналисти и общественици. Петко Рачов Славейков отпечатва некролог на Раковски на страниците на вестник Македония, издаван в Цариград. Тленните останки на Георги Раковски са тържествено пренесени в България през 1885 година. Дълго време се съхраняват в църквата Света София в столицата. След това, съгласно последната воля на покойника, те са преместени в Котел. Георги Раковски е първият идеолог на българското национално освободително движение,
което ръководи в продължение на много години. Като вдъхновител на четническото движение, той го издига на нов, по-висок организационен етап. В плановете си за освобождението на България, Раковски обръща специално внимание на стратегията и тактиката на въстаническите сили. Той държи на спазването на изискванията за заемане на изгодни позиции в сраженията, координиране на действията, непрекъсната връзка както с главния войвода, така и между командирите. Постепенно Раковски стига до убеждението, че без изграждането на вътрешни тайни организации не би могло да се осъществи народно въстание. Идея, която по-късно е доразвита и осъществена от Васил Левски. Ботев определя Раковски като учител на участниците в национално-освободителните борби след него и добавя: «Дей го сега, Раковски, да станем другари и да преобърнем всичкото хорско злато и сребро в улово и на желязо». Името на Раковски носят най-старото висше военно училище в България, Военната академия в София, улици и булеварди в различни населени места в страната и дори цял град. Един само буден сред толкова спящи, ти един за всички като демон бдящи, работи, бори се, стреска вълнова, тук мъдрец замислен, там луда глава, мрачен узник в Стамбул, генерал в Балкана, поет и разбойник под съща премяна, мисъл и желязо, лира и тръба, всичко ти бе вкупом за една борба.